Здравейте! Казвам се Димитър Димитров, управител съм на Arles информационни технологии. Фирмата съществува вече повече от 25 години, като ние сме специализиран търговец на IT техника. Разполагаме с 3 магазина собствени в Варна, София и Пловдив и 2 магазина на франчайз. Както казах, ние сме специализиран ритейл търговец на компютърна техника, лаптопи, компютри, периферия, като предлагаме над 20 000 IT артикула. Това, с което сме известни, е, че освен качествената техника, предоставяме и качествена консултация. Това за нас е едно от най-важните неща, тъй като клиента трябва да бъде максимално добре обслужен в нашите магазини. Предлагаме също така и обслужване на корпоративни клиенти, онлайн продажби, всичко, което да помогне на клиента да се чувства спокоен и сигурен при избора на IT техника. Както знаете, онлайн търговията се развива с бурни темпове. Ние сме едни от първите търговци на техника, които използваха онлайн търговията в своята дейност. Сайта ни съществува от 1999 година, като един от първите специализирани сайтове за електронна търговия. По-настоящем, благодарение на съвместната ни работа с NetPeak, сайта ни е едно от най-популярните места. Как започнахме? Още през 2016 година ние търсихме специализиран консултант, който да ни помогне да подобрим своето представяне в интернет. Правихме различни проучвания, търсихме различни фирми и тествахме. След няколко опита ни бяха препоръчани NetPeak и Геннади Воробьов. Направихме среща с него и съответно стартирахме нашата дейност. Това, което ми хареса в работата с NetPeak е това, че колегите са много коректни и честни с отношението в тяхната работа, като още в самото начало създадахме план за действие, съответно питаха ни докъде искаме да стигнем, какви резултати да постигнем, съответно какви ресурси не само от тяхна страна, но и от наша страна е необходимо да направим, за да получим наистина един добър резултат. Стъпка по стъпка нещата се получаваха, къде от нас с повече усилия, къде от тях повече усилия. Факт е, че в момента сайта ни се посещават над 3 милиона и половина души всяка година. Имаме над 300 000 посещения на месец и това говорим за специализиран сайт само за IT техника. Така че сме изключително доволни от работата, от съвместната ни работа с NetPeak и продължаваме нашата дейност и в бъдеще. Пожелавам на колегите от NetPeak все да бъдат все така целеустремени, упорити в постигане на тяхните резултати, за да може действително електронната търговия да заеме своето достойно място в търговията в България. Благодаря ви!